Здравейте! В този час започва брифинга във връзка с разпространението на коронавируса в страната. Излъчваме го на живо от Министерския съвет. В страната от общият брой разкрити легла за неосложнени пациенти 11492 и общият брой легла за пациенти за интензивно лечение 1257, хоспитализираните са съответно 5316 и 313, като заетостта на леглата за неосложнени пациенти е 46%, заетостта на леглата за интензивни пациенти е 25%. Прави впечатление големият натиск върху системата в следните области. Благоевград 61% от леглата за неосложнени пациенти са заети, съответно в Бургас 56%, във Варна 66%, в Габрово 95%, в Пазарджик 59%, в Перник 60%, в Пловдив 60%, в Разград 71%, Русе 77%, Търговище 82% и Шумен процента е 132%, което означава, че имаме разкрити легла по-малко, отколкото имаме пациенти настанени на легла, които не са определени за пациенти за лечение с COVID. От леглата за интензивно лечение най-голям процент заетост на леглата е в Плевен, 77% от леглата са заети, в Разград съответно са 60%. По отношение на медицинския персонал, който от началото на пандемията до момента е положителен, 4330 са положителните медицински лица, лекари, медицински сестри, санитари, фелшери и друг медицински персонал. Активните случаи в момента са почти половината от тях, 2313 души, от които на домашно лечение са 2159, в лечебните заведения са 154, от тях в интензивни структури са 10. Разпределени както следва: 5 медицински сестри в реанимация, 4 лекари в реанимация, 1 санитар. По отношение на починалите лекари и медицински сестри до момента, общият им брой е 31 за страната, 22 са лекарите, 4 са професионалистите по здравни грижи, 2 санитари, 1 фелшер и 2 друг медицински персонал в лечебните заведения. Ситуацията в цялата страна е изключително сложна. Вие виждате, че всички онези мерки, които предприехме, не получават нужното разбиране на гражданите и подкрепа. Продължава да се ширят становищата, че все още няма такъв вирус или че ние по някаква форма влияем отрицателно върху свободите и правата на хората. Държа да подчертая следното нещо. Няколко дни наблюдавам какво се случва в обществените медии, свързано с зелените коридори за възрастни хора. Искам да ви разкажа как стигнахме до това решение. Решението беше широко обсъдено с представители на възрастните хора, не в присъствен вариант, а по телефоните, и с представителите на организацията на магазините за обществено хранене, на магазините за пазаруване. Първо, изискването на възрастните хора беше да имаме 2 коридора само за тях, един преди обяд и един след обяд, които да бъдат в 2 часови диапазона. Единият да бъде от 8 до 10, другия да бъде от 2 до 4, за да могат да бъдат покрити техните нужди. След обсъждане с асоциацията се оказа, че те не могат да си позволят тези коридори, защото ще търпят икономически щети. Тогава взехме решение коридора да е само един и той да е от 8 до 10. С условието, че ако се променят климатичните условия, ще имаме този коридор, ще бъде изместен в следобедните часове. Такова беше искането на хората, на възрастните хора. Самото начало, когато започна всичко, ние видяхме, че този коридор от 2 часа е абсолютно недостатъчен за тези хора по техни сигнали.
Решихме този коридор да бъде удължен с още един час, като го преместим след обяд. Преместихме този коридор след обяд след съгласуване с Асоциацията на магазините, с господин Матеев. Часовете и коридора беше обсъден с него в присъствието на експерти в моя кабинет в Министерството на здравеопазването. Сега разбираме, че този коридор носи някакъв тип несъгласие, неразбиране у магазините и че той не е подходящ и създава условия, които са неблагоприятни за тяхната работа или някакви притеснения у гражданите. И аз си задавам въпроса къде сбъркахме. След като наложихме една мярка, която беше съгласувана с всички и всички бяха съгласни с нея и трябваше да проявим нужното разбиране. Ние трябва да пазим живота на възрастните хора, защото те са най-уязвими. И ми е много трудно да разбера как, виждате ли, в тези часове отиват млади хора, които не могат да влязат и да си пазаруват. Аз също ходя по магазините. Аз също пазарувам. Аз също виждам, че има струпвания на хора, които чакат да дойде часа. Но защо за Бога чакат? Защо не може да се прояви разбиране и че в момента това ограничение преследва медицински цели? И че тези хора, ако бъдат по един или по друг начин заразени с вируса, за тях ще има неблагоприятни последици. Няма логика и следното. Тези хора са по автобусите. Тези хора са навсякъде в обществения транспорт. Те се срещат с тези хора. И си задавам въпроса за целесъобразността на тази мярка. И дали това е окей или не е окей. Но пак казвам, къде сбъркахме, след като въведохме една мярка, която беше съгласувана с всички, за да могат всички да бъдат доволни. Сега отново експертите мислят как да направим мярката така, че тя да има медицинска целесъобразност и да постигне резултат за контрол върху инфекцията, като ограничи и запази и съхрани живота на тези хора, защото, както знаете, ние сме в война и в тази война трябва да спасим колкото се може повече български граждани и да насочим усилията си в тази посока с мерките, които са възможни. И всички ние трябва да проявим разбиране, че тези мерки са наложителни и са важни. И щом са мерки, те ограничават. И колкото пъти трябва да повторим, че ако сега се лишим от едни права и свободи, сега ограничения, максимално скоро ще ги имаме в тяхната цялост. Колко пъти трябва да ни опровергае вируса с неговото поведение? За пореден път казвам, почти не знаем нищо за този вирус. Над 45 000 публикации има в електронните медии, в електронната мрежа специализирани научни публикации, които са в двата полюса на фактите. Нямаме твърда основа, на която да стъпим. Говори се за планове за пандемия, които се отнасят за грипните вируси. Този вирус държи ли се като грипа? Че ако се държеше като грипа, нали лятото трябваше да изчезне? Този вирус държи ли се като типичните респираторни вируси? Ако се държеше като тях, трябваше да го няма вече, трябваше да е изчезнал летните месеци и лятото, да нямахме нито един заболял. Много хора обясняваха, че така ще се държи той. Щяха да си късат дипломите. Ето това е ситуацията. Отново има недоверие. Ако хората не вярват на държавата, ако продължава да се насажда мнението, че българските лекари са безотговорни, че са убийци в бели пристилки, няма да стигнем до никъде. Благодаря. Ще бъда максимално кратък, тъй като ситуацията не се различава коренно от тази преди една седмица. За съжаление, тенденциите също. На база 14-дневна заболяемост България достигна 658 на 100 000.
и това е задържа на 13-то място в Европейския съюз, Европейското икономическо пространство. Има бавно пълзение нагоре. Бяхме на 16-то, 14-то, сега сме на 13-то. По същия начин, сравнено с страните от Балканския полуостров, заедно с Северна Македония, сме тя на първо, ние на второ място. По отношение на смъртността, 14-дневната, която достигна 14,3 на 100 000, сме на трето място в Европейския съюз и на второ място на Балканския полуостров. Разбира се, при тия данни всички области са в червения сектор на заболяемост. По същия начин изглежда и картата на България. Няма никаква разлика във всички показатели, които следим. Заболяемост, смъртност, положителност на тестовете, която наближава 40% средно, хоспитализирани и настанени в интензивни отделения, продължава тенденцията да е нагоре. Има един лек спад в броя на тестовете в рамките на 1-2 седмици, но продължаваме да сме около 900 на 100 000 население. Знаете, там стремежа беше да не падаме под 300, но сме много далече от такива показатели. Сега опитвам се да намеря нещо положително от всички данни, с които разполагаме. То е много относително, но все пак да ви кажа няколко цифри. Сравнени двата 14-дневни периода за Европа, общо в Европа е на лице минус 10,2% среден спад, като разликите между страните са много големи. Същевременно в България има повишаване на двата периода с 1,8%. Има и страни с значително по-голямо повишаване, например в Австрия плюс 18, в Естония плюс 32, Гърция плюс 11,8, Швеция плюс 32,6, Великобритания плюс 10,7, но пък има и голям брой, почти половината страни, в които са с отрицателна тенденция. Например, впечатление прави Белгия, при която има минус 45% в средния брой на случаите. Ако трябва да обобщя, изказвам лично мнение, в момента се намираме в ситуация, в която трябва да вземем много дефинитивно решение. Или, като общество, осъзнаваме тежестта на ситуацията и спада на мерките, такива каквито са, или преминаваме към нови, значително по-строги мерки, такива каквито има в почти цяла Европа, с оглед овладяване на ситуацията. Другия вариант е все повече болни и все повече загубени животи. Министър Вълчев. Госпожа Фандъкова. Добър ден. Бих искал да ви дам информация за София. Ясно е, че София е най-големият град и тук броя на заболелите е най-голям. Затова много внимателно следим с Софийския оперативен щаб ситуацията и взимаме съответните решения. В координация непрекъсната съм с министъра на здравеопазването и с министъра на здравеопазването. Така че към момента в София, в данните от днес, са новозаразени 990 души. В болниците в момента хоспитализирани са 2026 пациенти с COVID, като 238 са хората на интензивно лечение. За пореден път ще кажа, че всъщност това е показателя, който следим най-внимателно, защото моята грижа е да не оставим хора, които се нуждаят без лечение, което означава да намаляваме натиска към болниците. Знаете, че по тази причина създадахме и COVID-отделенията, COVID-кабинетите, по-скоро в общинските ДКЦ-та. Вече в 9 от тях има създадени COVID-кабинети. Днес започва работа такъв кабинет в 24-то ДКЦ. Утре очаквам да започне и в 25-то. По този начин в 11 общински поликлиники ще има възможност хората да се преглеждат и да правят своите изследвания. Това са половината от общинските поликлиники. Ще продължим нататък. Искам да благодаря на управителите и екипите в тези кабинети, защото те наистина направиха само за няколко дни една много сериозна организация. За 5 дни през тях са преминали близо 1600 души. С антигенни тестове са тествани 1528 от тях.
Положителните са 453 или 29%. Това означава, че даваме една възможност на хора, които имат притеснение, да се прегледат. Но въпреки всичко, ръста за 24 часа на хоспитализираните в София е 58 души, а от началото на седмицата са хоспитализирани с 263 човека повече. Това наистина са факти, които ни карат да сме много внимателни, както в мерките, така и особено в контрола. За радост, и тук искам да благодаря на голяма част от софианци, мерките в местата, в обществените места, които следим, се спазват все по-добре. Имаме дни, в които нямаме нито един акт от извършените проверки, както в търговски обекти, така също за неносене на маски, така също и в градския транспорт. 7 екипа проверяват ежедневно спазването на противоепидемичните мерки в градския транспорт, продължават дезинфекциите, но отново ще наблегнем на контрола. Предстои ни заседание на щаба, на което да коментираме бъдещите задаващи се празници през месец декември. Моята позиция е, че по никакъв начин не бива да отслабват мерките в тази ситуация в нашия град. Разбира се, поетапното връщане на ученици в училище ще обсъдим, но също така смятам, че не можем да върнем всички ученици след 27 ноември, а трябва много внимателно да помислим по какъв начин да дадем възможност на някои от тях да започнат училище, за да може да се изпълни тази образователна мярка, която предлага министъра на образованието. Проучваме в момента, зададахме въпроси на всички директори на училище за тяхната готовност, за тяхното предложение, така че предстои в началото на следващата седмица да вземем решение, Софийския оперативен щаб, по какъв начин ще процедираме с учениците от 6 до 12 клас, които в момента се обучават онлайн, и това ще предложим на министъра за одобрение. Министър Ангелов, може ли вече въпроси да зададе? Само секунда, колеги. Искам да ви покажа една таблица, една графика, която да видите. Аз ще чета цифрите отдолу. Това е заболеваемостта на 100 000 души население за последните 14 дни по области. Съобразно тази графика предприемаме реорганизацията на здравната система по плана, който ние следваме. По тази графика, която се вижда, искам да направя следните уточнения. В момента тя е направена в зависимост от стъпките, които следвахме. Първата стъпка беше 150 000 зеленото. Виждате, че няма никой в нея. Следващата стъпка е между 150 и 300 заболели на 100 000 население за последните 14 дни. Тук попадат само областите Добрич, Кърджали и Смолен. Следващата е между 300 и 600 на 100 000. Съответно, в тази стъпка, знаете, че имахме лечебни заведения, които трябваше да имат всичките 10% от болничните си легла за пациенти с COVID. Следващата стъпка е между 600 и 1000 на 100 000 население. В тази стъпка попадат областите Благоевград, Варна, Враца, Кюстендил, Монтана, Перник, Пловдив, Русе. Тук, в тези области, започваме реорганизацията на системата в посока създаване на лечебни заведения за пациенти с COVID, многопрофилни лечебни заведения, за да осигурят 24-часовата спешност, достъпност на всички пациенти и, разбира се, такива, които да са чисти болници за останалите пациенти, защото не всички случаи са с пациенти с COVID. Виждате, че имаме и две области, които са над 1000 на 100 000 население за последните 14 дни. Това са Габрово и София град. В тази ситуация вчера имахме среща в Министерство на здравеопазването с директорите на софийските болници, които са общински. Предстои среща да се направи с директорите на болниците, които са в държавните болници. Госпожа Фандъкова присъства на тази среща вчера.
където да набележим мерки за решаването на проблема с леглата на територията на София, персонала и обслужването на пациентите с COVID. Ще дам думата на професор Балтов, който да ви съобщи няколко данни. След това ще имате възможността за въпроси. Благодаря, господин министър. Уважаеми колеги, обстановката в София мога да кажа, че е сложна, но в никакъв случай не е на ниво, което да сме безпомощни. Като цяло, болниците вече са много подготвени, заредени. Повечето от тях се преструктурираха в рамките на две седмици, така че осигуриха нужните легла, които трябва да имаме за поемане на натиска от пациенти. Мога единствено само да кажа, че ако си спомняте прословутия брифинг на Цветница, в който бяхме обвинени, че плашиме хората, бих попитал какво в момента е по-различно от този брифинг, който беше проведен на Цветница. По-различното е, че тогава имаше стриктни мерки, които трябваше да се спазват, а сега хората някак си решиха, че това не ги касае. Разберете, ние правиме всичко, което е по силите на системата. Няма да оставим никой на улицата. Всички ще бъдат прегледани, всички ще им бъде назначено лечение и които имат нужда ще бъдат хоспитализирани, включително и в реанимациите. Но моля ви се, бъдете така добри, спазвайте мерките, носете маските, направете така, че да не затрудните системата още повече. Факт е, че се правят бързи антигенни тестове. Много от хората не искат да се направят след това PCR тестове, независимо, че са положителни на бързите антигенни тестове. Това по някакъв начин скрива част от заболелите. Те се крият, не се съобщават официално, не се карантинират, продължават да ходят на работа, продължават да заразяват близките си, околните около тях, което натоварва допълнително системата. Ние не бягаме от нашите отговорности. Но нека и обществото да бъде отговорно към себе си и към нас. Благодаря. Сега вече може ли да попитаме министър Ангелов? Първият въпрос е непрекъснато отчитате проценти свободни легла, включително и днес. Добре, да тогава защо линейките разкарват хората нагоре-надолу и не ги приемат в болница поради липса на легла? Това е единият въпрос. Как тия две неща да ги вържим? Втория въпрос е, има ли епидемия от вирусна бронхопневмония? Защото има много заболели, които са с отрицателни PCR тестове, обаче са болни от бронхопневмония. И третия ми въпрос е към госпожа Фандъкова. Госпожа Фандъкова, смятате ли, че огромните интервали в делнични дни, на които се движи градския транспорт, подпомагат спазването на дистанция и така всички мерки за безопасност? И защо това е така? Преди не беше така. По отношение на първия ви въпрос, факт е това, което наблюдаваме всички в системата на здравеопазването. Ние разкриваме поетапно легла, които да бъдат заети с различни по характер пациенти. Първоначална информация, когато се съобщава за наличието на такъв пациент и той се транспортира до лечебно заведение, клиничната картина на този пациент е една. Давам конкретен пример. Когато се говори за пациента в неосложнено състояние и той се закара, да кажем, в Пета градска болница, и там колегите установят, че този пациент има нужда от интензивно лечение, т.е. легло, на което да има кислород и така нататък, този пациент трябва да бъде транспортиран в друго лечебно заведение. Т.е. имаме динамично развитие на клиничната картина у всеки един пациент. Именно за това линейките понякога се налага да минат през няколко лечебни заведения, за да настанят пациента. Това е едното. Второто, което наблюдавам и което няма да се премиря, е неизпълнението в пълен обем на заповедите на министъра на здравеопазването. Нежеланието на или липсата на бърза и стройна организация от менеджерите на лечебните заведения да си преведат лечебните заведения в начин, по който е указан в заповедите на министъра на здравеопазването. И разбира се, липсата на контрол от директорите на РЗИ-тата по места, които не могат да въведат заповедите в тяхното изпълнение. Опитвам с различни методи, които това да се случи с всички позволени от закона средства,
Така че ще продължа да правя това, което ми е делегирано по закон и бъдете сигурни, че там, където установят, че заповедите не са спазани, много скоро ще има персонални промени. Това е едното. По отношение на втория ви въпрос, епидемия от вирусни бронхопневмонии, много се съсредоточаваме в PCR теста и неговата роля. PCR теста е метод, който регистрира присъствието на даденият вирус в човек. Тоест, когато той го докаже, значи пациента има COVID-19. Всички останали случаи, които протичат по типа на вирусната бронхопневмония, които са с характерните рентгенологични находки, образни находки, лабораторни данни, изменения в кръвосъсирването, да не споменавам цялата лаборатория, но отрицателен PCR тест не означава, че пациентът е отрицателен. Вече ние сме наясно, че става въпрос за COVID, който не може да бъде доказан с PCR тест по различни причини. Понякога пациента може да е бил положителен в носоглътката, тъй като пробата се взима от носоглътката. Може да е бил положителен няколко дни напред, след това да се е развила клиничната картина, той да е получил осложненията си белодробните и вируса вече да не е в носоглътката. Биологичното протичане на тази инфекция от всеки един човек е строго индивидуално. Прави впечатление нещо друго. Вчера в нашия чат, който имаме, се съобщава за медицински лица, които се заразяват за втори път, при които за втори път се позитивира инфекцията с положителен PCR тест. Ние ще ги издирим целенасочено, ще проведем епидемиологични проучвания, ще търсим отговор на този въпрос, но както ви казах и в самото начало, когато бях малко по-емоционален от нормално приетото, в науката има разнопосочни твърдения. Тук от тази маса сте чували, че когато човек изкара COVID-19, той за цял живот придобива имунитет и край. Само че вече имаме опровержение на този факт. Не бих казал факт, на тази хипотеза, която беше казана тук. Затова крайните твърдения в медицинската наука са грешни. Винаги има една среда, която е обоснована, която стъпва на медицински факти и твърдения, и това са онези медицински факти, които са проверени във времето с научни проучвания с висока степен на достоверност. Това са системните метаанализи, само че все още нямаме натрупани данни от проспективни проучвания за коронавируса, върху които да бъдат извършени метаанализи. Затова казвам, ние не можем да правим твърдения и прогнози, защото вирусът ни опровергава ежедневно. Госпожа, какви мерки ще предприем? Какви мерки? Въпрос към госпожа Фандакова. Да, извинете, само да отговоря на въпроса за градския транспорт. Градският транспорт в момента се движи по нормалните си зимни разписания. Няма намаляване на интервалите. Нещо повече, от септември месец поисках, специално в час пик има увеличаване на влаковете в метрото. За автобус 65, за който имах данни през събота и неделя, че не е достатъчен, т.е. че приключва работа по-рано, отколкото имат нужда хората, ще поискам да се предостави и един курс след 4:30. Така че ако имате вие конкретни данни, ви моля да ми ги дадете, но нямаме нито разпореждане. Напротив, въпреки намалелия брой пътници, драстично намалелия, в метрото в момента се возят около 40% от капацитета на метрото. Въпреки това, аз съм настоявала и продължавам да настоявам да не намаляваме броя на автобуси, тролеи, трамваи и метровлакове, за да може именно хората да продължат да работят, да водят нормален начин на живот, без това да застрашава тяхното здраве. И разбира се, при
категорично спазване на мерките, носене на маски, за което вече споменах, че се контролира. Така че ще ви помоля, ако имате конкретен сигнал, подайте го, ще го проверя. Разбира се, само това ще допълня, че сега наистина е време да мислим едни за други и да не се противопоставяме пациенти на лекари, лекари на пациенти, учители на родители, обратното. Наистина трябва да мислим всички един за друг, за да можем да преминем през това предизвикателство и да се справим. Вашият коментар приемете след смъртта на двамата починали пациенти в Пловдив и този случай показателен ли е за това, че здравната система не може да се справи? Бихте ли повторили въпроса от самото му начало, защото говорихте трима едновременно? Какви мерки ще предприемете в качеството си на здравен министър след смъртта на двамата починали и пациенти в Пловдив, които чакаха да получат медицинска грижа пред COVID-отделение и дали този случай е показателен за това, че здравната система изнемогва и не може да се справи? Ще има ли някакъв нов ред на организация? Запознат съм с този случай от самото му начало. В разговорите, които проведох с директора на лечебното заведение, назначена е вътрешна проверка. Аз поисках да бъде извършена проверка от прокуратурата, за да разберем кой е крив, кой е прав. Докато не приключи проверката, няма да взема никакво отношение. Професор Балтов преди малко ви каза няколко неща, свързани с всички апели, които сме отправили към българските граждани от самото начало на епидемията и сега. Вчера бях в обществената телевизия и там един български лекар, който е болен от COVID, каза нещо много важно. В момента здравеопазната система е пренатоварена. И това, което се случва, аз не мога да го оправдая по никакъв начин. Това, което се случва, е недопустимо. Това, което беше показано, е неприемливо за човешките очи. Само че когато работите в лечебно заведение и когато познавате процеса в детайли, тогава истината има и различен поглед. Каквото и да говорим днес на тази маса, каквото и да кажем, нито ще върнем хората, нито ще променим случилото се. По данни, които имам аз към момента, преди да приключи проверката, знам, че лекарите и сестрите в клиниката, за която говорим, са били достатъчно, те са си били по местата, те са работили с други пациенти. Ако ме питате като цяло дали здравеопазната система в момента се справя, аз мога да кажа да, тя се справя. Но ако продължим с неразбирането на мерките, ако продължим с неспазването на мерките, ако продължим с толерирането на мнения и показването им широко на хората, че това е една лъжа, че няма коронавирус, че мерките са измислени за да пречат на хората, ако продължаваме да горим маски, ако продължаваме да наричаме българските лекари убийци, ако продължаваме да издевателстваме, да бием лекари и сестри, ако продължаваме да обясняваме как това са бяла мафия и така нататък, ние ще загубим тези хора. А тези хора са по местата си денонощно. Аз съм в болницата в Шумен. Трябва да ви кажа, че отвътре нещата изглеждат страшно. И ако ние не проявим разбиране, вие като медии, апеламе към всички вас, подкрепяйте здравеопазната система, подкрепяйте лекарите. Това, което се случва в Пловдив, е върхът на айсберга. Случват се такива неща. Защо се случват? Защото здравеопазната система е нереформирана. Само че сега не е време за реформи. Реформите почнаха преди 20 години. Аз съм свидетел на тези реформи. И не завършиха. И до какво доведоха тези реформи? До това, което виждаме в момента. Говорим за личните лекари. Личните лекари са еднолични търговци. Така са по закон. Министъра на здравеопазването не им е началник. Той не може да ги управлява. Лекарите в ДКЦ-тата. ДКЦ-тата са общински структури. Лекарите са подчинени на кметовете на общините, към които са тези ДКЦ-та.
И само уникалният синхрон, който имаме с госпожа Фандъкова, за което и благодаря и на нея и на лекарите, е това, което се случва в София и в другите градове, благодаря на другите кметове. Но само ако това е така, министъра няма възможност да нареди на лекарите в ДКЦ-тата. Да, сега сме внесли законови промени. От друга гледна точка, министърът на здравеопазването е собственик на университетските болници и акционерен собственик в голяма част от областните болници. Общинските болници, министърът на здравеопазването няма отношение към тях и не може по никакъв начин да се разпорежда в тях. Да дам пример, болницата в Карлово. Видяхте за какво се случва там, видяхме, че липсва организация, видяхме, че тя не е създадена. Областният управител поиска оставката на директора на болницата. Ни дума, ни вопъл, ни стон. Министърът на здравеопазването може да наблюдава този процес. Министър Ангелов. Само секунда. Когато се извършваше реформа в областта на образованието години назад, се дадоха огромен капацитет от пари, за да се реформира системата на образованието. Беше извършен дълбок системен анализ. Тук е министър Вълчев. Той също е свидетел на този процес. Решиха се кои са стратегическите училища и направления. Реши се кои са защитените училища. Това трябва да се случи с здравеопазването в България. Трябва да направим държавни болници, многопрофилни, стратегически болници в страната. И ние сега ги виждаме кои са тези болници, на които ние разчитаме. В София са 5-6 големи университетски структури, в страната са съответно, като почнете от Южна България, Свети Георги, Киркович, Бургас, Северна България, Варна, Русе, Шумен, Велико Търново, Плевен и още няколко частни лечебни заведения, които разчитаме. Това са стратегическите структури, които, ако ме питате дали са изградени по начин, по който трябва да са изградени, не, те не са изградени по този начин. Не са изградени като европейски болници, каквито трябва да изглеждат. Какво трябва да направим? Министерство на здравеопазването има ограничен ресурс от капиталови средства, за да направи тези болници такива, каквито си ги представяме ние, такива, каквито гледаме по филмите, такива, каквито гледаме в Европейския съюз и навсякъде, където ходим. Съвременни лечебни заведения с уникално развити структури и комуникация между тях, с уникален вътреболничен транспорт, а не да се водят пациентите от една сграда на болницата до друга сграда на болницата с линейка и да няма в сградите асансьор. Да, сградите са на 140 години, това е факт. Но и в Америка има сгради на 140 години, които са направени. Защото пациентите в Пирогов, в Александровска, в Свети Георги, в Киркович, в Бургас, където говорим за павилионен тип структура, няма комуникация между сградите, топли връзки, няма подземни коридори, няма движещи се линейки. Това е огромна работа, която трябва да бъде стартирана, за да направим българското здравеопазване такова, каквото трябва да бъде то, модерно европейско. И затова ви казах, реформата не е завършена. Това е резултата. Но сега в хода на една епидемия, ако ме питате, не можем да стартираме нито реформа, нито можем да се лутаме от едната крайност в другата. Трябва да градим силата на българското здравеопазване там, където то е слабо. Да създаваме комуникациите там, където те са скъсани. Вие виждате, че те са скъсани. Вие виждате, че има проблем в комуникацията между аптеките и общо практикуващите лекари. Вчера седнахме на една маса и се уточнихме. Министър Ангелов, два въпроса. Станислав Балабанов, телевизия 7-8. Един е свързан точно с аптеките. Стартирам директно с вашия цитат от вашата ви проверка по аптеките в София преди няколко дни. Вие казвате, няма недостиг на медикаменти, имаме достатъчно количество в аптеката. Даре обаче и ние направихме проверка в повечето аптеки в София. Се оказва, че много от изключително важните за лечението на много хора медикаменти, като фраксипарин, клексан, особено за бремени жени, азитромицин, липсват. Твърдите невярни неща. Защо? Не чух
в началото това, което казахте? Преди няколко дни правите проверка по аптеките в София. Казвате, че има достатъчно медикаменти, да. Всъщност няма. Така, в повечето аптеки липсват. Въпросът ви, който твърдите в него, че няма лекарства за бременните, категорично не отговаря на истината. На сайта на ИАЛ има качен списък с аптеки. Вчера съм обяснил на всички представители на аптеките през Българския фармацевтичен съюз каква е организацията, тя е създадена. Има телефони на аптеките, може да се позвани. Количествата са ограничени, но са достатъчни за всички бременни жени, които са на територията на София и на страната. Това, което говорите, е за липсата на медикаменти, които хората си купуват и се самолекуват за лечение на коронавирус. И това е един огромен проблем, който наблюдаваме в момента в страната, защото той ще доведе до тежки последици след време. И те ще бъдат катастрофални. Самолечението с антибиотици в момента ще доведе до една тежка микробиологична резистентност на всички бактерии, които в момента живеят в човешкото тяло, и след време хората ще умират от бактериални инфекции, които ние няма да можем да лекуваме в лечебните заведения. И това е огромен проблем. До края на този месец в българските аптеки ще влязат допълнителни количества от нискомолекулярни хепарини над 360 000. Категорично не съм съгласен с вас по този въпрос и до вечера, ако имате желание, може да видите и проверката по аптеките в София. Но втория ми въпрос, да не бавя и колегите, е свързан с реекспорта на медикаменти в чужбина, тъй като Министерството на здравеопазването отговорно е разрешило този реекспорт. Знаем, че има проверка от страна на прокуратурата, но какво всъщност ще провери, с какви темпове се движи реекспорт? Като сме в извънредно положение в момента, защо не спрете въобще този реекспорт, за да има медикаменти както в болниците, така и в аптеките? По отношение на първия ви въпрос, вашата проверка във всички аптеки, които са на списъка на ИАЛ ли е направена? В повечето аптеки, случайно подбрани в София, даже повечето са в, тук в района около Министерски съвет, в центъра на София. Мога и да ви цитирам медикаментите и вие знаете, че е така. Фраксипарин, клексан, азитромицин, дексаметазон, почти никъде няма. Тук не говорим за ментаглок и валериан. Тук говорим за медикаменти, които са предписани от лекари с рецепта и чак да се презапасяват хората без да знаят как да се лекуват с тях е опасно. Точно така. По отношение на въпроса ви, който говорите за реекспорта. Не знам какво разбирате под реекспорт, но реекспорт означава износ на лекарства в страни, които са различни от Европейския съюз. Реекспорт на територията на Европейския съюз не съществува и там нямаме разрешителен режим, който е от ИАЛ. Във въпроса ви се твърди също, че сме в извънредно положение. Не сме в извънредно положение. Намираме се в извънредна епидемична обстановка и съгласно заповедта на министъра и действащо законодателство, в момента нямаме забрана за износ на лекарства. Вкарал съм законови текстове в Народното събрание. Съгласно тези текстове, министъра ще има възможност да забрани износът на лекарства от територията на страната, тогава, когато Народното събрание ги приеме тези текстове. Когато действаше извънредното положение, имаше закон, тези текстове действаха. Второ нещо. Аз ви казах, че в момента в страната до края на месец ноември и началото на декември ще влязат допълнителни количества 360 000 опаковки, които са нискомолекулярни хепарини, които са резултат от активната работа на Министерството на здравеопазването и Изпълнителна агенция по лекарствата на територията на страната и те ще задоволят нуждите както на болничния пазар, така и на съответно аптеките, които са в страната. Министър Ангелов, два въпроса. Колеги, ще отговоря на всичките ви въпроси. Говорете един по един. Имаме време. Добре, ще започна първа. Благодаря. Първият ми въпрос е към доцент Кунчев и е по отношение на... В негов доклад е давал съотношение починали новорегистрирани случаи в България. Дали може да даде данни и в това отношение в България какъв е коефициента и на кое място в Европа е за последните 14 дни?
Другият ми въпрос е към вас, министър Ангелов. Миналата седмица казахте, че ще поканите председателя на щаба, професор Мутафчийски, да дойде на този брифинг. Откликна ли той на поканата и как? И третият ми въпрос е дали след вчерашното произнасяне на Европейската комисия може да вземете решение за антигенните тестове, дали ще станат официално мерило за карантина. Благодаря. Ако искаш ти да отговориш. По отношение на въпроса за генерал Мутафчийски, да, генерал Мутафчийски го поканих да присъства. В момента преди да дойда тук, той ми звънна, че има неотложна среща в Министерството на отбраната, която касае неговата работа като началник на Военно-медицинска академия. По отношение на втория ви въпрос, касаещ за тестовете, има решение вчера на Европейската комисия, което е изпратено, в което се казва, че употребата на антигенните тестове е възможна в определени локации, където е подходящо с цел да се ограничи разпространението на вируса, да се отчете наличието на заразяване, да се ограничат изолацията и карантинните мерки. Препоръката изрично реферира към националната компетентност на държавите членки сами да определят своята стратегия за тестване, включително употребата на бързи антигенни тестове в отчитането на специфичната ситуация на национално ниво. Същевременно в препоръката не се съдържат научни данни или подробна научна обосновка, които да послужат като точен ориентир за надеждна употреба. Прощавайте, само важното... да кажа, аз не ви помолих да ми кажете какво е становището на Европейската комисия, да ми кажете какво следва от това становище за България. Ще влизат ли положителните антигени в статистиката, ще следва ли от тях карантина, ще предприемете ли мерки след всеки положителен антигенен тест, да се тества с PCR задължително човек, организирано от държавата, за да знаем по-ясно актуалната статистика за разпространението на епидемията в България. Извинявайте, че ви прекъснах, но беше важно да уточня. Благодаря ви, че ви давахте възможността да продължа. За да ви отговоря на въпроса, трябва да ви съобщя какво е съответно позицията на Европейския съюз, каква е, на която ние да стъпим, за да вземем решение за страната. Отбелязано е в позицията, че употребата на антигенни тестове е оправдана при ограничен капацитет на PCR тестове. Отчетена е вече известна информация, висока надеждност при симптоматични пациенти до петия ден от проявата на симптомите и до седмия ден от контакт с позитивно лице. Принципно изискване на препоръката е потвърждение с PCR тест. Препоръката призовава държавите членки да използват антигенни тестове наред с PCR тестовете. Държавите членки са призовани сами да преценят какво е уместно. Ориентир следва да бъдат специфичността и чувствителността на тестовете съответно над 97% и над 80%. Наблегнато е на необходимостта да се използват тестове с C-маркировка. Всичко това ви прочетох, за да отговоря на въпроса ви. Решението на българската държава към момента е следното. Антигенни тестове в момента са закупени, те са раздадени на всички регионални здравни инспекции. От регионалните здравни инспекции те ще стигнат до лечебните заведения, които извършват антигенни тестове както на персонала си по преценка на директорите на лечебни заведения, така и в изнесените фургони, които са пред лечебните заведения. Ще стигнат до РЗИ-тата, които също осъществяват контрол над заразните болести на територията на областта, която контролират, ще стигнат до центровете по спешна медицинска помощ, където ще бъдат извършвани от лекарите в линейките по домовете на хората или там, където е необходимо, съобразно спецификата на работа в съответния център за спешна медицинска помощ. Към настоящия момент не предприемаме действия по отношение на регламентирането на антигенните тестове като алтернатива на PCR тестовете. Тоест, навсякъде, където имаме позитивиране на антигенен тест, след него изискваме проверка с PCR тест. Всичките тези препоръки на Европейският съюз, тя е от вчера вечерта тази препоръка. Днес тази препоръка ще бъде представена на нашите експертни съвети, които са по епидемиология и инфекциозни болести. Ще ги бъде обсъдена. Ще вземат колегите становище какво да бъде да препоръчат на нас като държава и като ръководство на Министерство на здравеопазването, за да вземем конкретно становище по този въпрос. Казах ви към настоящия момент как стоят нещата.
Личното ми мнение като лекар е следното. Тогава, когато имаме симптоматика на петия ден, както е отбелязано в тази препоръка, и съответно на седмия ден от контакта, е добре да се извърши антигенен тест, когато той е с съответната C-маркировка, когато е с висока степен на чувствителност и специфичност и той е позитивен, е много вероятно човека да е позитивен и да позитивира PCR тест. Възможно е при наличието на клиника личният лекар да издава болничен лист, съответно пациента да получава необходимото лечение, което е, повтарям, симптоматично, а не етиологично. Все още лечение на COVID в света не е измислено. Извинявайте, първо на един въпрос не беше отговорено и второ, когато казвате изискваме да се направи PCR тест, какво означава изискваме човека да си отиде в частна лаборатория да си го плати сам или да мине през пътя? Отива до личната лекарка му дава направление за специалист, специалистът му дава направление за тест или по някакъв начин се осигурява на човека на място си направи PCR тест? Как работи системата за това? Системата за PCR тестовете работи последния начин. Тогава, когато на пациента му се направи позитивен, когато му се направи тест, който е антигенен тест, и то се случи в съответната, да кажем, предлечебното заведение, пациента има възможност да се направи PCR тест в лечебното заведение, който е безплатен. След това, ако се направи антигенен тест, казвам, има право. Пациента не е задължен да се направи PCR тест. Това, което наблюдаваме в момента като тенденция, професор Балтов е тук, голяма част от хората си правят бързи антигенни тестове, те се позитивират, но не си правят PCR-и. Някои от тях се самоизолират, други продължават да ходят на работа и съответно идеята на хората е за да не вземат болнични, да не бъдат карантинирани, да не се ограничи тяхното предвижване в обществото. Това е това, което ги води. По отношение на това, ако бърз антигенен тест се извърши от екипите на центровете за спешна медицинска помощ, човекът, ако има нужда от болнично лечение, той ще бъде настанен в лечебно заведение и където в момента на неговото настаняване ще му бъде извършен PCR тест. По отношение на всички останали хора, личните лекари, вчера на срещата, на която присъстваха и двамата заместник министри, които са представители на държавната квота в надзорния съвет на касата, взеха решение. Очакваме да бъде подписан анекса към националния рамков договор, където личните лекари да имат възможността да издават направления за извършване на PCR тестове, които да бъдат безлимитни. Ангел, два въпроса към вас и един към госпожа Фандъкова. Към вас въпросите ми, първия въпрос, тъй като вие няколко пъти споменахте, че ограничителните мерки не се спазват. Доцент Кунчев каза, че вече сме на трето място по смъртност в Европейския съюз според данните. Защо не се предприемат допълнителни мерки? Втория ми въпрос към вас е свързан с децата с онкохематологични заболявания. В момента потоците в болница Царица Йоана са смесени, т.е. всички пациенти и децата с онкохематологични заболявания влизат през един вход. Стационара, в който са оставали да нощуват родители на тези деца, в момента е затворен. За какво се използва той? Как ще се осигури безопасността на децата? И към госпожа Фандъкова въпросът ми е свързан с рекордната заболеваемост в столицата. Над 1000, една от двете области с такава заболеваемост на 100 000 души. Госпожа Фандъкова, ще се предприемат ли допълнителни мерки при тези притеснителни данни? Може ли само да допълня въпроса за мерките? Извинявайте, колега. БГНС, господин министър, правилно ли разбрахме от това, което казахте за зелените коридори? Казахте, сега експертите мислят. Дали се обмисля промяна в заповедта конкретно за това? Слушам въпросите ви и се задавам и аз въпрос. Въпросите ви се съдържа искане за нови мерки. Не се съдържа искане, съдържа се въпрос. Вие правите констатации, че те не се спазват. Болниците са в състояние, в което стават казуси подобни на този в Пловдив. Как ще се осигури безопасността и спадането на случаите? И само да допълня, само хората ли са виновни за разрастването на епидемията? Твърдите, че не се спазват мерките?
ако ми позволите да отговоря на въпросите ви, ще го направя. Във всички твърдения, във всички въпроси се съдържат твърдения и насоки за допълнителни мерки, които ние да въвеждаме. В същото време се показва как хората от зелените коридори, които сме въвели за възрастните хора, изпитват дискомфорт. Тоест, в тези репортажи, които се правят, оставаме с усещането, че тези мерки, които ние сме въвели, са такива, че те създават дискомфорт у хората и едва ли не ние трябва да ги променим или трябва да ги премахнем. В тази ситуация много трудно се говори за мерки тогава, когато обществото е разделено и тогава, когато всички ние сме на двата полюса на това общество. Едните казваме, че трябва да има нови мерки, другите казват, че не трябва да има нови мерки. Ако нямаме осъзнаване на хората, всички, че мерките са необходими и че такива мерки, каквито казват специалистите, трябва да бъдат въведени автоматично и трябва да бъдат спазвани, няма да постигнем никакъв резултат. Ние ще продължим да се изкачваме в стълбицата нагоре и на смъртността, и на заболеемостта. И в един момент ще стане всичко това, което ние сме си говорили много отдавна с вас. По случая с царица Йоана ще извърша проверка и ще ви отговоря на въпроса тогава, когато се запозная с всички факти от самото начало до края. Със сигурност всички пациенти, тъй като имаше отново коментари и репортажи, свързани с болницата по онкология и с страха, който има в онкологичните пациенти. Искам да ви кажа, че пациентите с онкологични заболявания, които постъпват в лечебните заведения, също могат да бъдат положителни с COVID и голяма част от тях са положителни с COVID. В едно такова състояние ние трябва в лечебното заведение, където са тези пациенти, да имаме структура, в която да настаняваме пациентите, които са положителни с COVID, които са от профила на специалността, които са болни от онкологично заболяване на място на тази болница, защото там са специалистите, които лекуват пациентите с онкологични заболявания. И само тези специалисти могат адекватно да се погрижат за основното заболяване на пациента. Тогава, когато са в COVID структура, те ще действат с повишено внимание. Няма да има риск за останалите пациенти, които са с онкологично заболяване, но не са с COVID. И това е целесъобразността на взетите мерки. Същото е и при родилките. Имаме родилки, които са с положителен COVID и няма как тези родилки с положителен COVID да бъдат настанявани в лечебно заведение, в което нямаме акушери и гинеколози, които да следят всичко това, което се свържа с бременната жена. Затова в специализираните лечебни заведения е наложително да има структури за пациенти с COVID, за да можем да положим адекватни грижи за основните заболявания или физиологични процеси, както е при бременните на място. Поемам ангажимента за ИСУЛ. Министър Ангелов, извинявайте, не отговорихте на въпроса също дали се обмисля промяна в заповедта за зелените коридори с оглед на това, което казахте. Напротив, отговорихме. Още в самото начало, когато започнах да говоря за зелените коридори, казах, че в момента експертите работят и съгласуват отново всичките мерки с всички страни. Тогава, когато имаме някакъв тип готовност, дали ще променяме тия коридори, дали ще ги отменяме, дали ще ги преместим от един часови диапазон в друг часови диапазон, вие ще бъдете уведомени. Първи знаете, че аз съм човек, който застава пред вас, лицето си отговаря на всичките ви въпроси винаги. На въпроса за мерките за София, само ще припомня, че София беше първа във въвеждането на по-строги мерки, както затварянето на нощните заведения, въвеждането на час, в който да приключват заведенията като цяло, ресторантите. Също така забраната за непълнолетни да посещават моловете, за да няма струпване на хора. И разбира се, преминаването на онлайн обучение на гимназиите. Тези мерки бяха насочени към това да се намалят възможностите за струпване на хора, без да може да се контролира. Смятам, че към този момент тези мерки бяха правилни, продължават да са правилни. Друг е въпросът, че с наближаването на празници през декември се повдигат
повдига се въпроса за някакви компромиси. Ето за това аз казах, че лично моето мнение е, че по никакъв начин не бива да се намаляват мерките и да се отслабват мерките, независимо от всичко, с изключение на обсъждането за обучението на учениците. Отново ще кажа, според мен, по никакъв начин не можем да върнем всички ученици в клас след 27-ми, но това ще го обсъдим и ще ви информираме, както и утре на щаба ще обсъдим провеждането на коледни базари или някакви други неща във връзка с месец декември. Така че моята позиция, че към този момент тези мерки дават резултат и ние залагаме на контрола, ще продължим да залагаме на контрола, защото да, наистина още са много високи показателите в София, но все пак нека не забравяме, че имаше ситуация, в която прибегнахме към въвеждане на по-строги мерки, когато имахме 1600 заболели на ден. Това не бива да ни успокоява. Много ще кажа, мерките според мен са разумни. Важно е да ги спазваме. Важно е да мислим един за друг и по този начин да спасяваме близките си, приятелите си. Министър Ангелов, двата въпроса, които се опитвам да задам от доста време. Извинявам се, колеги. Първият е през септември. Наскоро даже припомнихме на сайта господар.com. За това през септември вие заявявате, че няма защо хората да се притесняват. България е подготвена за втората вълна на пандемията. Смятате ли 2 месеца по-късно, че наистина бяхме достатъчно подготвени и в какво се състоеше тази подготовка? Бяха ли разкрити нови болнични легла, повтарям, нови, а не пренасочени от други отделения? Привлечени ли са нови медицински специалисти? Каква апаратура се закупи? И защо каква подготовка имахме ние? И втория ми въпрос е, ако се установи, че поради проблеми в системата, каквито непрекъснато се констатират, нали, дори днес директора на болницата в Пловдив, пред която са починалите пациенти, заяви, че проблемите не са с лекарите на място. Ако се установи, че заради проблеми в здравната система има починал дори един пациент и това се докаже, кой ще поема отговорност за това? На втория ви въпрос, веднага ви отговарям, ще поема отговорността лично и ако трябва още днес мога да си тръгна, ако считате, че проблема е в министъра на здравеопазването или се докаже, че има проблем в системата. Няма никакъв проблем. Винаги съм носил отговорността от самото начало, когато съм застанал на позиция в Александровска болница денонощно. Готов съм и сега да си понеса отговорността, ако считате, че трябва да го направя. Въпросът не е вие да си подадете, нали, искам само да репликирам тук, защото тук не става дума за оставката на един човек, става въпрос кой носи отговорност пред близките на хората. Близките обикновено обвиняват лекарите, вие казвате не трябва да обвиняваме тях. Кой носи отговорност за цялата система, освен вас, защото един човек не може да отговаря за стотиците подобни случаи? Министъра носи политическата отговорност и както ви казах, във всеки един момент съм готов да си понеса политическата отговорност. Винаги и денонощно. Личната си отговорност като човек и като ръководител съм свикнал да я нося дълго време назад годините и ще продължа да го правя така, както съм го правил до сега. По отношение на подготовката на здравната система. Аз ви казах, че здравната система е такава, каквато имаме към настоящия момент. Тя е непроменена. В Народното събрание представих надълго и на широко около 30 няколко минути плана за действие на системата на здравеопазването. Болничните легла, които имаме, са тези, с които разполагаме. Те са 46 000 легла за активно лечение. Няма как да направим нови легла, няма как да откриваме легла в други структури, защото за тези легла трябва да има лекари и сестри. Лекарите са ни в болниците 19 000. Сестрите са ни около 20 000. България не е единствената страна в Европа, в която няма, в която има недостиг на лекари. Четох една статия от Deutsche Welle преди няколко дни. Там се казва, че само за интензивните структури в град Мюнстер, само за интензивните структури за Германия трябват около 3500-4000 лекари и сестри. Това се наблюдава в целия свят. Миграцията на лекарите от
върви от изток на запад. Лекари от източните страни отиват в Германия, германските отиват в скандинавските страни, скандинавските страни отиват в САЩ. И това е огромен проблем. По отношение на подготовката на здравната система, каква е тя и какво сме правили цяло лято, защото във всичките ви въпроси се съдържа дали можеше лятото системата да бъде подготвена. Да, системата беше подготвена и да, системата е подготвена и това, което се виждаме е, бих казал, резултата от подготовката и, разбира се, пренатовареността, която всички ние очаквахме, тя е факт и всичко, което се случва като неблагоприятни последици, е факт именно от тази пренатовареност над системата. Какво направихме? Всички лечебни заведения от края на месец юли, 3 или 4 дни след като станах министър, пуснах заповед, в която казах всяко едно лечебно заведение с колко болнични легла да разполага. Тези болнични легла трябваше да бъдат обезпечени с съответно персонал, с лекари, с медицински сестри. Там, където това е възможно. Имаше ясни планове, разработени във всяко едно лечебно заведение. Кои са лекарите, които ще работят, кои са лекарите, които ще бъдат командировани, кои са сестрите, които ще бъдат командировани. След това беше направен анализ на апаратурата. Каква апаратура е необходима, колко бройки дихателни апарати, колко бройки монитори, какво количество кислород, трябва ли да се правят допълнителни кислородни постове по съответните легла, какви медицински консумативи ще бъдат достатъчни, как да бъде осигурена и направена логистиката за личните предпазни средства, дезинфектанти, лекарство снабдяването, как да бъде направена денонощна комуникация между структурите. Всичко това беше направено. Имахме разписан ясен план и работим по него и сега. Тогава, когато заболеемостта е, както ви казах, постъпателно, от 150, както беше в началото за първите 14 дни на 100 000 души, това продължаваше в самото начало. След това беше стъпката от 150 до 300, след това от 300 до 600 и над 600. Тези стъпки са ясно разписани, казано е как се реформира болничната система, увеличаване на болничните легла, хора, апаратура, лични предпазни средства и дезинфектанти. Разполагаме с всичко това, което ви казвам и към настоящия момент. Леглата са факт, апаратите са факт, личните предпазни средства са факт, лекарствата, които са по болничната система са факт, имаме логистични затруднения, създаваме денонощен режим на работа. Знаете, от вчера има решение на Министерски съвет за увеличаването на Министерството на здравеопазването и подсилването на екипа с още двама заместник министри, които ще бъдат на денонощен режим на работа. Единият ще отговаря за лекарство снабдяването на всички лечебни заведения, лекарства и консумативи денонощно. Ако трябва, ще се създадат виртуални денонощни складове с логистика, с коли, които да снабдяват от складовете на търговците на едро всички лечебни заведения в страната. Другия ще отговаря за логистиката, за доброволци, за снабдяването с медицински консумативи, с лични предпазни средства, преместване на апаратура от едно лечебно заведение в друго. Тоест, планът е ясен. Единственият проблем в този план от самото начало до сега са хората. И ние разполагаме с тези хора. Какъв е проблема? Проблема е, че и те като живи хора се разболяват, излизат от системата, трудно се заместват, трудно намираме желаещи, които да влязат в тези структури, за да лекуват пациентите. Има неща, които са много лични, които хората споделят, защо не го правят. И не става с задължение. Става само с разговори и с намиране на правилното решение в всяко едно лечебно заведение. Проблемите в Пирогов не са проблеми в Александровска, нито пък са проблеми в Шумен, нито са проблеми в болницата в Свищов. Навсякъде е специфика. Основният ни проблем са хората. Но хората са това.
И ако ние не подкрепяме тези хора, няма да постигнем резултат. Какво направи правителството за подкрепа на тези хора? За да е ясно. От самото начало знаете, че всички, които са на първа линия, получават по 1000 лева. Разчетите бяха едни. Темпа на нарастване на заболяването беше един. В момента той се увеличи. Преструктурираха се европейски фондове и съответно сумата беше увеличена. От 1 януари всеки лекар, сестра и санитар ще получи допълнително възнаграждение. Друго, което се справи в тази посока, специалността медицинска сестра, професионалист по здравни грижи, беше решено на правителствено заседание да стане приоритетна специалност. Това какво означава? Всяко едно висше училище, което обяви допълнителен прием за професионалисти по здравни грижи и той бъде запълнен, ще получи допълнително финансиране по линия на Министерството на образованието и науката. Тук е министър Вълчев. А самите студенти, които започнат да учат като професионалисти по здравни грижи, ще получават двойни стипендии. Проблемът обаче е липсата на атрактивност в професията професионалист по здравни грижи. Защо? Защото всички ние като общество, вие, аз, нашите приятели, всички изпитвахме в годините една ненавист към българските лекари и сестри и беше създадено едно усещане. Аз също имам вина, защото съм част от това общество. Едно усещане на недоверие към лекарите. Лекарите бяха обругавани, съдени, бити. Всяко едно неблагополучие в системата беше развявано напред по всички медии и се търсеше лекарски грешки. А истината е следната. България като проценти на заболяемост, като смъртност, в заболяванията, за които става въпрос, ние не сме в водещите позиции, за да кажете, че имаме нараснал процент на заболяемостта или на детската смъртност. Напротив, детската смъртност е единствения показател, който отразява ефективността на една здравна система и в нашата държава той намалява. Още много мога да говоря по темата. Министър Ангелов, може ли един въпрос във връзка с дефицита на кадри, че много малко медици се съгласяват да работят в COVID-отделения? Има ли вече нужда общо практикуващите лекари да се включат и да помогнат на колегите си от първа линия? И да допълня този въпрос, има ли места в страната, където лекари изобщо отказват да лекуват болни с коронавирус? В Каварна помним, че имаше такъв случай. И на двата въпроса кратки отговор е да. Ако трябва да разширя отговора, на първия въпрос имаме нужда на много места в страната да се включат и личните лекари да помагат в лечебните заведения и специалистите, които са в ДКЦ-тата. Личните лекари в момента работят. Те консултират пациентите си. По телефона, вчера много дълго говорихме с тях, по телефона, тези, които ходят в кабинетите си ги консултират, вечер ги консултират също, когато е възможно и както е възможно. Личните лекари правят това, което могат към настоящия момент. Пак ви казах, министърът на здравеопазването не е началник на личните лекари. Така е направена системата много години назад. От същото е и при специалистите, които са в ДКЦ-тата. Отправили сме искания през областните щабове, апели. Всички, които имат желание, някъде имаме включени лични лекари в болниците. Имаме включени специалисти от ДКЦ-та в лечебните заведения, които да помагат. Но не навсякъде. На въпросът ви, свързан с това, дали някъде отказват лекари и сестри. Да, отказват. Затова ви казах, че не е въпрос на заповед. Да дам пример в болницата Свищов. Как стоят нещата там. Директора си е свършил работата. Административно. Той това може. Да командирова сестрите и лекарите в отделението. Направен е график. Графикът е денонощен. На присъствие на лекар, на присъствие на сестра там. Само, че като влезете в детайлите и ще видите, че четиримата лекари, които трябва да обслужват, са на възраст над 60 години. Те са с много придружаващи заболявания, онкологични, белодробни и всеки от тях има своите страхове. Да, и те отказват да влязат в това отделение.
И тогава административното решение на ръководителя на лечебното заведение, какво е да иска обяснение, да уволни докторът. Той е един единствен в това лечебно заведение. И това няма да доведе до решение. И какво се прави? Минават се бързи визитации. Минават се визитации по телефона. Професионалисти по здравни грижи, вие видяхте. Трудотерапевт, който работи там. Кинезитерапевт, извинявам се за лапсуса, който работи в клиниката. Гледат се болните по мониторите, следят се изследванията, назначават се терапии, изнасят се изетата извън отделението, пише се декурзусите по изетата. Това е малко дистанционно. Какво направихме? Благодаря на лекарите, на студентите по медицина, на стажант лекарите, отзоваха се. Вчера съм изпратил координатите на двама стажант лекари и студенти по медицина, които имат желание, на кмета на общината. С нощи говорихме до късно. Той ще им се обади или с нощи им се обади, или днес. Те имат готовността да отидат там. Осигурени са жилища, осигурени са трудови договори с заплати, осигурени са и 1000 лева за първа линия. Надявам се, че това ще се случи. Другия проблем, който е в Ловеч, той също е много голям. В Ловеч знаете, че всичките лекари, които са по интензивно лечение, реаниматорите са положителни. Карантинирани. Те не са вече в отделението. Там също работим да изпратим стажант лекари и съответно студенти, които имат желание да помогнат. Спецификата навсякъде е различна. Няма едно лечебно заведение, което да си прилича с друго. И тази специфика е точно онова, което създава усещането, че имаме някакъв проблем. Не, това е системата, с която разполагаме. Такава си я направихме ние. Това е резултата от 20 години. Лутане и несвършване на реформата или неизвършването на реформа в здравеопазната система. С тази система разполагаме да спрем да се упражняваме върху нея, да я усилим доколкото е възможно, да я направим, изплотим частите и да я направим единна, за да работи и съответно да постигаме оня резултат, който търсим. Това е, с което разполагаме. Не можем да го сменим в момента. Министър Ангелов, точно с аргумента, че това е системата, с която разполагаме в началото на епидемията, ограниченията бяха тежки, за да може да не е толкова голям натиска. Този аргумент променил ли се по някакъв начин? Системата, която имаме, затова трябва така по-трудничко да принаси. Да помоля доцент Кунчев, ако имат данните, все пак да ми отговори на въпроса за съотношението между новозаразени и починали, които съм чела в негови доклади. И още един епидемиологичен въпрос от 23-те показателя, които следите едновременно и сте давали тях като ориентир за кога да се затягат мерки. Така, има ли някой от тях, който да казва не, трябва да се затягат мерките от 23-те показателя? Не разбрах втората част на въпроса, но по първата, това, което искате, мога да ви го дам допълнително. За момента това, което съобщих, е, че на база тази смъртност 14-дневна, която сме достигнали 14,3, сме на трето място в Европейския съюз. Това е класацията. А за втората част какво? Да, това го чух, но просто в предишна ваша презентация да имате и таблица, в която сте посочвали съотношението между новозаразени и починали. И това е към дата началото на ноември. По отношение на съотношението починали новорегистрирани случаи, България се нарежда на пето място сред държавите от Европейския съюз и изпреварва Белгия, Великобритания, Италия, Франция, което е ясен индикатор за затрудненията на българската здравна система навременно да хоспитализира и лекува в тежко клинично състояние. Това е част от доклад. Затова питам дали се поддържа статистиката за още седмици напред съотношение на починали спрямо новорегистрирани случаи от COVID-19. И другото беше за критерия за мерките, които сме питали много пъти. Винаги сте отговаряли, че са 23, които се следят едновременно. По тези 23 показателя има ли някой от тях, който казва, че не, трябва да се затягат мерките?
Ами то от заболяемост и от смъртност по-обобщаващи и по-показателни показатели няма. Всички други са подпомагащи. Колко теста правим, какъв е процента на хората в интензивни отделения и ред други неща. Числото, знаете, следим един заразен, колко хора заразява. Всички те сочат към едно. Ние продължаваме да се движим нагоре. Заболеваемостта не се ограничава, тя расте, а след нея, разбира се, и смъртността. И точно това създава този огромен натиск върху системата. Вие виждате, че бройката на хората, които се лекуват в момента, е вече близо 5500. Ако с този темп продължаваме с 100-200 души да растем, сами разбирате, че ще дойде момент ситуацията в Шумен да се повтори на други места. Професор Балтов. Само да допълна. Никой болничен директор не е против от необходим да казва, че няма нужда от помощ. Ние сме отворени към всички наши колеги, общо практикуващи, работещи в медицински центрове, както и колегите, които ще станат бъдещите лекари от 6-ти курс. Така че никой от нас няма да откаже помощ. Добре са дошли, протягаме ръка. Ако има желаещи, по всяко време навсякъде могат да се включат. Ние имаме нужда също нашите колеги, които са вече 8 месеца на първа линия, да вземат малко въздух, глътка въздух, да починат. Затова аз апелирам, който може да се включи към лечението на болните в болниците. Благодаря ви. Министър Ангелов, извинявам се, ако не съм разбрала, но след като не се променя за момента отношението на държавата към антигенните тестове, остава ли ангажимент да се направи голяма поръчка, съответно за какви количества? Периодично ли ще се прави, кога ще бъдат раздадени, кога се очаква да пристигне? В момента сме поръчали 70 000 теста, които са закупени и са раздадени. Предстои обявяването на поръчка за над 1 милион антигенни тестове, които да бъдат доставени в страната и да бъдат разпространени в търговската мрежа и по аптеките, които да бъдат съответно закупувани там, където преценят съответно гражданите, че имат нужда от антигенни тестове, а тези антигенни тестове, които ние ще поръчаме като държава, ще бъдат разпределени и ще се правят безплатно на местата, където ние сме организирани. Пак да повторя, това са РЗИ-тата, това са центровете за спешна медицинска помощ, лечебните заведения. Имаме намерението да извършим и едно тестване на град на територията на страната, за да направим момент на снимка, като изхождаме от процента на заболяемост 14 дневна назад, за да видим дали реалността е такава с антигенни тестове. Все още не сме решили кой да е този град. Когато имаме такова решение, вие ще бъдете уведомени. И преди да завърша, искам да изкажа личната си благодарност на всички български лекари, сестри, санитари, които продължават да работят в структурите, въпреки това, че не виждат семействата си. Да благодаря на всички български граждани, които осъзнават важността на мерките и ги спазват. Само по този начин ние ще победим тази инфекция. Благодаря ви, приятен ден на всички. Живо брифинга във връзка с разпространението на коронавирус в страната. Здравният министър професор Костадин Ангелов определи ситуацията в цялата страна в момента като изключително сложна. Той посочи сред областите, които са най-засегнати, върху които има най-голям натиск на системата. Благоевград, Бургас, Варна, Габрово, Пловдив и Русе. Стана ясно, че сме на 13-то място в Европейския съюз по заболеваемост и на второ на Балканите. Столичният кмет Йорданка Фандъкова посочи, че продължават проверките в градския транспорт за спазване на мерките. Според нея те не трябва да се разхлабват и още, че учениците не може да се върнат всички след 27 ноември. А във връзка с смъртния случай с двамата пациенти, които починаха в рамките на няколко часа пред една от клиниките на университетската болница Свети Георги в Пловдив, професор Костадин Ангелов заяви, че е назначил проверка и ще вземе отношение едва след като приключи разследването по случая. До тогава се въздържа от каквито и да е коментари. Така накратко изглеждаше брифинг, още акценти от него и от случая в Пловдив. Очаквайте след малко в обедната ни емисия новини. Така се разделяме. Останете с програмата на БНТ.